Наказание за ужасяващ случай от родилно отделение в Великобритания. Медицинска сестра беше призната за виновна за убийството на седем бебета и опит да отнеме живота на други шест. Това е прави най-сериозният сериен убиец на деца в съвременната британска история, още от кореспондента ни в кралството Васил Христов. Добър вечер! Пет момченца и две момиченца са убити за 18 месеца от януари 2015 година до средата на 2016 в неонатологичното отделение в английския град Честър. Използването на инсулин за да се свали нивото на кръвната им захар, инжектиране на въздух за да се предизвика емболия, нарочни наранявания довели до кръвозагуба и следене на родителите в социалните мрежи. Това бяха част от фактите, които прокуратурата изнесе пред съда и те звучаха като сцени от филм на ужасите, а не реални истории. Каквито за съжаление са. Много от инцидентите и трагичните събития са се случили по време на нощни смени. А когато Луси Ледби бива преместена на дневна смяна, инцидентите и смъртните случаи започват през деня. Това изтъкне прокурорът по време на процеса. Нещо, което колегите казваха, беше чудя се дали Луси работи тази вечер. Хората знаеха какво става. Сред мишените на Луси Ледби са и двама близнаци, които оцеляват по чудо. Родителите им разказаха пред Скай какво са преживели. Картината, която видях, беше ужасяваща. Никога няма да я забравя. Видях докторите около детето ми. Правеха сърдечен масаж. Плачех и питах, Боже, какво стана? Молех се на Господ да го спаси. Нищо лошо на никого не съм направила в живота си. Защо трябваше да страдам така? Овиняемата не се призна за виновна пред Кралския съд в Манчестър и слуша всички свидетелства и доказателства, седнала в остъклена котия, на метри от родителите на жертвите, които плачеха при спомена за преживяното делото разгледа и общо 15 обвинения в опит за убийство, свързани с 17 бебета. Тя стоеше спокойна и студена. Това, което помня, е, че езикът на тялото й и поведението й тотално се промениха. Мисля, че това, че не е успяла да ги убие, я раздразни. Тя отнема животи, опита да убие и други бебета. Каквато и присъда да получи, няма да е достатъчна. Убих ги нарочно, защото не съм достатъчно добра, за да се грижа за тях. Било написано на ръка на една бележка, намерена от полицайите, които претърсвали дома на Летби. На друга бележка тя била написала: Аз съм ужасно за човек. Ледби се интересувала от почернените семейства и след смъртта на бебетата. Полицията открива, че тя е направила 2381 търсения в Фейсбук с имената на фамилиите, за да види какво се случва с тях. Често търсенията са правени минути след загубата на семействата. Очаква се в понеделник, когато бъде обявен размерът на наказанието, ледби да стане третата жива жена в Обединеното кралство, получила доживотен затвор.